Здравейте хора, и това е продължение на четвъртия епизод. И сега ето тук не можах да ви покажа ето тези пингвини, но ето сега ви го показвам. Има едни тук, където са до водата. Има и такива, ето там, нали, дето се разхождат, обаче най-много се разхождат ето там, ако виждате. Ето, разхождат. Да, аз се докопах до по-близо място. Ама, съди, има ли начин да стигна по-напред? Това не може да се... Добре. Вижте! Този търси рибка. И този. Двамата търсят рибка. Това не е рибка, ако виждате. Това не е рибка. Това са водорости. Обаче те искат да намерят рибка и спазват това желание. И търсят. А пък ето този си блее и се разхожда. Блее си. И той се захвана да лови риба. Вижте го. Вижте как си ходи. Вижте и това как си ходи. И този е там. Е така. Просто с тумбачето си ходи. Гледайте, той се отказва. Не. Се отказва. Този стръмно ходи натам. А пък този вече е във водата. Вижте, ето тези също там. Също са... Вижте, този наистина започна да влиза във водата. И този... Всичките влезоха и се задавиха. Да ловят риба. See de king pingvin er Niels der? Ja. Ето. Братце. Вижте ги те. Те просто си стоят на брега и чакат тия хори. Ма, така няма да стане, пингвини. Така няма да стане. Те просто си чакат рибата да излезе. Ама не е така. Те трябва да влезат. Кое е онези? Ето влизат. И като онзи, ето тук. Чакайте. Ето този, да. Виждате ли как? Ето този много надалече. Вижте, той започна. А пък ето още седи. Обаче този вече е на борда, да. Ето заплува. И този го последва. Защото, не, това е. Просто се отказва. Вижте там. Този е толкова надалече. Вижте само колко е надалече вече. Този май също ще се пробва. Може би му е студено да влезе. Шляпа. Какво ли се опитва сега да направи той? Той ни гледа. Се чуди. Какво ли да направя сега?